Здравейте, кобри! Как е положението неделно? Внимавайте много с всички изобретения на технологичната военна база, която ръководя. Искам да поздравя моите предници. Къде бе? Строй се една, преброй се бе. Искам всички да станете марширувате като войници, като пичове, разплякате паца, разкъртите асфалта, бе. Защото не искаме учение. Учение антиядрена атака, която, ако не се изпълни добре, значи идвам в поделението и разцепвам и разкъртвам, бе. Който не е разбрал. Чум се случи тук. Айде, мирно равнис. Мирно равнис. Къде сте, бе? Айде, ставай, вече е време. Време да се гради история, бе. Ей!